емисията ще видите. Външно министерство обяви даренията в подкрепа на руски военнослужещи за войната в Украйна за недопустими. Осма самостоятелна фотоизложба на композитора и пътешественик Стефан Диомов. Православната църква почита паметта на великите апостоли Петър и Павел. Добър вечер на 29 юни. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Министерството на външните работи обяви, че призивите за дарения в подкрепа на руските военнослужащи са абсолютно недопустими. Това е позицията на Българското външно министерство във връзка с публикация във Фейсбук на Руското посолство у нас, която призовава за дарения за руските войници, участващи в войната в Украйна. В публикацията в социалните мрежи Руското посолство у нас призовава за дарения за войниците, участващи в специалната военна операция в Украйна, както я наричат в посолството. Те посочват, че се открива и банкова сметка за даренията, тъй като при тях пристигали ежедневно множество предложения от български граждани да помагат за действията на руската армия в Украйна. От Българското външно министерство подчертаха, България напомня позицията си, че категорично осъжда руската агресия срещу Украйна, която представлява грубо нарушение на международното право. Призиви към граждани на държава членка на Европейския съюз за подкрепа на военнослужащи, участващи в тази незаконна руска агресия, както и за нарушаване на европейските санкции, наложени на Руската федерация, са абсолютно недопустими, категорични са от Външно министерство. Оттам посочват още, че банкови преводи към посочените от Руското посолство сметки няма как да бъдат извършени, тъй като са обект на ограничителни мерки на Европейския съюз. Припомняме ви, че премиерът Кирил Петков обяви, че България отзовава 70 сътрудници на представителствата на Руската федерация в България. От Министерството на външните работи съобщиха, че вербалната нота с имената на 70-те служители вече е връчена на посланичката на Русия Елеонора Митрофанова. Те трябва да напуснат България до края на деня в неделя. Петков отказа да даде повече подробности за дейността, която са осъществявали дипломатите, тъй като информацията е класифицирана, но отбеляза само, че са извършвали несвойствени дейности за своите позиции. Общинските съветници подкрепиха единодушно закупуване на нова специализирана медицинска апаратура за нуждите и лечебната дейност на комплексен онкологичен център Бургас. С одобрената инвестиция, с която ще бъде закупена новата медицинска апаратура, ще бъде повишено значително качеството на лечебната дейност в КОЦ Бургас. Благодарение на печалбата на дружеството за 2021, цялото медицинско оборудване, посочено по-горе, може да бъде закупено с собствени средства. Нашата стратегическа дългосрочна цел е след закупуване на тази апаратура да бъде построен новият 9-етажен корпус, да бъде преоборудвана хирургията, гинекологията, там да има клиника по медицинска онкология и някои дейности, които сега не се развиват в лечебното ни заведение, като градна хирургия и отделение по лицево-челюстна хирургия, заяви управителят на КОЦ Бургас и декан на медицинският факултет професор доктор Христо Бозов и допълни още, че проектът за построяването на новата сграда вече е на самият финал. С тази нова апаратура ще дадем шанс на хората да могат да се лекуват тук, в Бургас. С нея ще удължим човешкият живот. Следващата важна крачка е изграждането на новият хирургически корпус, тъй като в момента КОЦ Бургас плаща близо 400 000 лева годишно наем на УМБАЛ Бургас, посочи кметът на Бургас Димитър Николов. Със собствени средства лечебното заведение ще закупи оборудване за изграждане на радиохимична лаборатория, хистероскопски сет с помпа и камера, дозов калибратор и тестов източник, светлинен микроскоп, замразяващ микротом и парафинов център, дерматом, дрил система и мешграф, мобилен дигитален ехограф с три трансдюсера.
Осмата самостоятелна фотоизложба на композитора и пътешественик Стефан Диомов ще бъде открита на 1 юли в петък от 20 часа и 30 минути на алеята между сцена Охлюва и културен център Морско казино. В нея са събрани най-добрите снимки, заснети през годините по време на пътуванията на майсторото до някои от най-екзотичните места по света, които той е посетил. 7 изложби и 7 филма показват невероятните приключения на маестро Диомов. Своеобразният юбилей ще бъде отбелязан с изложбата «Избрано. Светът 24 кадъра», която ще бъде подредена пред Морското казино на 1 юли. Имам кадри от Великите водопади, от Мачо Пикчо, Норвежките фьорди, Индия, Кения, Южна Африка и къде ли не. Моите непрестанни скитания винаги са съпроводени с фотоизложба. Имам какво да кажа още на хората по този начин, не само с песни, защото казано е, че понякога един успешен кадър говори повече от една симфония, ако този кадър е направен както трябва. Преди 10 години с едно пътуване до Бразилия започва любовта на композитора към фотографията. Тогава прави първата изложба и филм и самият той е изненадан от успеха на своето ново предизвикателство. Изобщо опитал съм се да покажа красотите на света. Тя е така се казва изложбата. Светът в 24 кадъра. Светът, който ни заобикаля и чудесата, които са толкова близко до нас. Аз винаги обичам да казвам, че да протегнеш ръка и ще ги докоснеш. Сега обаче да имаш сърце, да отидеш, да преживееш неблагополучието на едно дълго пътуване, понякога с неудачни превозни средства, понякога с приспиване в летищата, лоши връзки. Какво ли преживява един пътешественик? Най-новият детски хит на вокална група Изгревчета, нека да ви кажа, написан специално за групата от маестро Стефан Диомов, ще бъде представен за първи път на открита сцена Охлюва при откриването на изложбата на 1 юли. Песента вече има и клип, който е заснет на най-романтичното място в Бургас, остров Света Анастасия, и също ще бъде излъчен на сцена Охлюва по време на концерта на вокална група Изгревчета. Смятам да достигна чак до Сенегал. Чак до Сенегал? Сенегал! Не, не ви се хваля, имам си мечта. Това е поредната песен на композитора, с която малките изгръвчета ще допълнят своя репертуар. До момента написаните от маестро Диомов за тях песни са вече повече от 10. Той изляза пръв. Толкова е славно да имаш за приятел. Един от най-успешните български пловци, бургазлият Цанко Цанков, предаде уроци по плуване и ценни съвети за природосъобразен начин на живот на бургаските деца. Спортното събитие се организира от община Бургас и има за цел малчуганите от морския град да имат по-здравословно и динамично лято. Целта на уроците по плуване е децата да проявят желание да спортуват. Не само плуване, но и всички любими на бургаските деца спортове са включени в лятната програма на община Бургас. Да спортуват, да водят активен начин на живот, да се докоснат до такъв спортист като Цанко Цанков, който може да им бъде личен пример. И затова решихме да направим това събитие. Ами на първо място много се радвам, че днес ще се срещна с деца, с любители на плувните спортове. Надявам се да има и пловци. И ще им споделя част от моя опит в плуването. И разбира се, ще се опитам да им предам и моята любов, която имам към спорта и конкретно към плуването. 35-годишният пловец Цанко Цанков предаде на децата ценни съвети как да прекарват свободното си време през лятото и как децата и мълчуганите да уплътняват своето ежедневие практично и полезно. Така че много е важно всяко едно дете да се занимава с спорт, да се занимава с плуване. И другото нещо, което е много важно и за което ще поговоря с децата, е именно качествата, които формира спорта и плуването в характера на човек. Децата от своя страна показаха завидни умения в плуването и изявиха желание да практикуват спорта. Защото той помага на тялото да се раздвижва. Той е като горе-долу, като гимнастиката. Той раздвижва тялото и помага на структурата на човека.
Преди няколко лета при опита му за поставяне на световен рекорд за 12-часово непрекъснато плуване в 50-метров басейн, 35-годишният бургаски пловец Цанко Цанков беше подкрепен от бургаските му чагани. Общината стартира благоустрояване на парк Света Троица. Един от приоритетите на кмета Димитър Николов е благоустрояване на старите градски паркове на Бургас. Целта е парковете да станат още по-привлекателни и удобни. През настоящото лято това ще се случи в част от парк Света Троица, разположена в близост до плувен комплекс парк Арена ОЗК. Там община Бургас ще възстанови старите амортизирани пешеходни алеи. Ще бъдат изградени нови. Предвижда се обособяване на детски кът. Ще бъдат обновени осветлението и парковата мебел. Наесен ще бъде внесено допълнително озеленяване. Важна част от проекта е изграждането на видеонаблюдение, като срещу вандализма и престъпленията. Всички обичаме динозаврите, макар че са изчезнали преди 65 милиона години. Затова община Бургас посвети на тях таз годишното издание на една от запазените марки в нейната лятна културно-развлекателна програма Фестивала на пясъчните скулптури, наречен тази година Бургасик парк. Бургасик парк ще е готов да приеме първите си гости в началото на месец юли. Скоро ще съобщим точната дата. Извайването на фигурите от пясък е в напреднала фаза. По тях работят 14 скулптори от България, много от тях бургазлии. Както винаги, експозицията е разположена в парк Езеро, близо до конната база върху площ от 5 декара. За направата на скулптурите са ползвани 5600 тона пясък със специални примеси, за да е устойчив на дъжда. Тази година композициите са общо 12. Това са триизмерни изображения на праисторически животни. Най-много са динозаврите, сред които и могъщият тиранозавър Рекс. Но ще видите още мамут, гигантска костенурка и други интересни животни, пред които да си направите въздействаща снимка за спомен. На 29 юни Православната църква почита паметта на великите апостоли Петър и Павел, ученици на Христос. Празникът в чест на светците Петър и Павел е и за предпазване от огън, пожар, грамотевица и град. В някои краища Павлов ден се празнува отделно, на 30 юни се нарича Палев ден от глагола паля. В народния календар Петров ден се предшества от Петровите заговезни, които започват с първата седмица след 50-ница. В този ден завършва постът и се отговява с младо петровско пиле. Празникът съвпада с времето на жътвата и на него се работи, обикновено през първата половина на деня. В някои райони на Петров ден се правят сборове, месецеобредни хлябове и се ядат ранни ябълки петровки. На някои места те се раздават като помен. В много селища на този ден се правят сборове, колят се курбани за светиите и се слага обща трапеза с песни и хора. И тук, както в по-голямата част от народния календар в рамките на християнското честване на първоапостолите, са вмъкнати ритуални действия с тропен характер. Преди всичко това е жертвоприношението на петел, а известно, че още в древните митологии птицата е знак на висшето и небесното. Петелът, например, е соларен знак. Той, както и слънцето, отмерва времето и е символ на възкресението. Жертвоприношението му се свързва с запалването на огъня и съответно с умилостивяването на силите, които изгарят природата. Честит имен ден на всички, които празнуват. Аз ви желая лека и спокойна вечер.